Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс. Аз съм Цвети. И вие сте с нашият нов сегмент, а именно Изживей книгата с Бобс. В ръцете си държите един изключителен, ексклузивен, limited edition, няма такъв Бобс, който включва в себе си първите две книги от прекрасната трилогия на Цвети, която непрекъснато наричам Цвети Воронинова. Като прочетете книгите, ще разберете що. Съдържанието на кутията е ексклузивно за вас. Тези видеа също. Единствените, които ще могат да ги гледат, сте вие и всички останали, които са закупили кутията. Така че, насладете се. И нека спрем да приказваме ние, вие ни познавате, ние не чак до там, но знаете колко много обичаме да говорим пред камера. Днес е ред на Цвети, така че смятаме да я оставим нея да продължи да ви изненадва страница по страница в книгата. Много важно нещо, искаме само да уточним. Следете много внимателно номерациите на QR-кодовете, които са направени в картичката, защото всичко следва действието на книгата и естествено никой не иска да бъде спойлван. Така че следете внимателно. Цвети ще бъде в следващите видеа и ще ви говори за съдържанието, който докъдето стигнал. Просто внимавайте с номерацията на картички. Здравейте от мен, приятели! Първо да ви благодаря, че държите тази кутия в ръцете си. Това са моите две бебчета. Книга 1, Вестители от поредицата Проклятието на Воронина, и книга 2, Пазители, която излезе току-що. За тези от вас, които не знаят, Вестители е първата книга от трилогията. Там ще се потопите в един така малко по-различен свят от това, което сте свикнали да четете. Има кръвожадни, да, има вестители, има пазители, които са те, четете и ще разберете. А за тези от вас, които вече са чели Вестители, с много голяма радост ви представям Пазители, където историята много се заплита, става по-мрачна, да не кажем по-тягостна, но нещата стават много сериозни. Ксения продължава своето приключение, за съжаление и се налага отново да бяга. Игор отново й помага, горкичкия. И какво друго да ви кажа, появяват се много нови герои, които си ми на мен много на сърцето, при сърце приемам тяхната съдба и много се надявам да ви хареса това приключение. И има ли още нещо, което трябва да кажем? Не, стига толкова сега. Четете, време!